За датата 25 август искам да анонсирам пред вас и провеждането на 5 търга. Първият е публичен търг за продажба на общински недвижими имоти в землището на село Победа. По-скоро терена е в района на лесопарк Бакаджик. Става въпрос за 19 парцела, които ги изнасяме на повторен търг за строителство на вилни сгради. И съгласно последното решение от юли месец на Общински съвет Тунджа, нови 14 парцела в района на хижа Дружба. Всеки един от тези парцели е по-атрактивен предходния, така че се надявам да има още по-активно участие на търга за закупуването на тези парцели. Цените начални тръжни са от 7000 до 9000 на декар според терена, според намиращи се в него насъждения и тъй нататък.